Здравейте, приятели! Искам да ви запозная с мой приятел Даниел, който продава професионална козметика от Австралия и Канада. Грижа за коса. Оставам ви на неговата презентация. Здравейте, приятели, казвам се Даниел. Ще започна серията на кръга с розмарин и мента. Започваме с скрабта. Първата стъпка скрабта изчиства скалма дълбочина, и примахва порите, който влияе много добре за изправяне на косата. По-нататък имаме серията Mia Gaps с чайно дърво и зелен чай за тънки и силно изтощени коси, който да предава на голям обем на косана. Заповядайте. Благодаря. Отдолу серията Обочи, пак от Австралия, с масло от шия. Също за силно париозни коси, върви с балсам. Същата от Обочи имаме кератинова терапия за дълготрайно изправен заглаждащ ефект, който през изтощените коси добавя в косата кератин, който е изградено 90% от коса от кератин, обогатява